Здравейте, аз казвам Миро66. Това е Бобо ДД. Аз съм G4C. Аз съм Ик59. Аз съм Софиян. Аз ще представя днес фокуса часовник, затова ни трябват неограничен брой карти, но направо ще пристъпя към инструкциите, затова ни трябва 13. И правите така по метода 3, 3, 6, 3, 9 и 3, 12, трябват ни 13 и се гледаща и карта ми, айде още една. Ставяте тестето. Ще накарам Бобо да цепи това тесте и цепеното да вземе към него, да го скрие. Въпросът е да вземем по-малко от половината. Не. Колкото вземеш толкова. Да. И сега ще го накарам и да се изтегли от другите останалите една карта. Трябва да се помогне долната. Добре, айде. Вземи една карта, Бобо ДД. Запомни ли я? Покажи я на камерата. Така, сложи я най-отдолу. И сега слагаме тук и правим часовник. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Оставяме тестето. Бобо Д, може ли картите? Така, ето, останали са две карти. Сега неговата карта трябва да е в 2 часа. 1 часа, 2 часа. И това е картата, както виждате. Благодаря ви много. Аз съм Миро тая 66, карта. Бобо ДД, G4C и Мито 59. Мен не ме Благодаря видяха. ви. Довиждане. И до скоро! Пред